Заслужава ли си този безжичен джойстик от Тему? Нека проверим. С кода в описанието го взимаш за само 8,39, ако си нов потребител. Бутони има навсякъде. Отпред, отстрани и дори отзад. Работи навсякъде. PC, Mac, Switch, дори телефон. Масивен е и здрав, но същевременно лек и удобен, така че можеш да играеш с часове. Има светлини, които сменяш според настроението си. Може да мигат или изцяло да ги изключиш. Вибрациите също се настройват, от силни до никакви. Ти избираш. Свързването е лесно. Bluetooth, Wireless или USB. Аз го тествах на телефона и телевизора и е все едно имаш конзола вкъщи. Батерията държи дълго, а към бутоните свикваш за минути. Моето ревю – 10 от 10. За тази цена – тотален must have.